Здравейте, хора! Това е моето ново видео и как сте разбрали, днес ще говоря за 9-ят и 10-ят ми абонат. Направо не мога да повярвам, че вече имам 10 абоната. Вече ще качвам много забавни клипове, както сигурно сте видяли в един от моите клипове. Казах, че ако събера 10 абоната или над 10 абоната, ще започна да качвам много интересни клипове и много, много благодаря. Също така, първо започнах от нула, абсолютно нула абоната. След няколко дни получих един и то беше моята приятелка Мими. Вторият ми абонат беше майка й на Мими. Третият ми абонат беше Дафинка, която мисля, че вече не е абонирана за мен. Четвъртият ми абонат мисля, че беше също една моя приятелка. Петият ми абонат не знам кой е. Наистина, петият ми абонат не знам кой е. И изведнъж бяха 5, после станаха 6, 7. Бяха 5, станаха 6. След това се увеличиха с още 2. Станаха 7, 8. Както сте видяли, вчера направих клип за 8-я ми абонат. И днес са 9 и 10. Не мога да повярвам. Наистина 10 абоната за мен са си доста. Млъквай! Кучето ми рови из маркерите. Така де, да продължим на темата. Много, много благодаря. И ако може 9-ят и 10-ят ми абонат да напишат в коментарите кои са, за да може и аз да се абонирам за тях. Ако напишете в коментарите кои сте, и аз ще се абонирам за вас. Чао! Нещо увеличих. Съжалявам, чао!